сигурен, че няма. Добре, дай да гледаме си. Та пак така. Гледаме дебелина. Да, горе-долу диаметъра гледаме. Малко над пъпката си го срязал, не е много. Да. Калемчето може да бъде и съвсем късо, може да бъде и по-дълго. Това не е решаващо. По литературата го дават, че винаги близо до пъпката е по-добре, защото там има повече камбиална тъкан и желание за срастване. Затова го правя сравнително късо калемчето, но може и да е по-дълго. Може, нали, от тази част да се използва. Който може... А що не го оставиш така дълго? Аз пак ще го Повече оставя. от 3 пъти. Да, ще го оставя. Когато е дебело, мога да го оставиш и по-дълго. Кога ясно, разбира. Тръгна, да. А все не едно сме направили и съм ти го записал, за да не го изгубиш. Идваш на второто. Присаждане на лозичка. Тук присаждаме суперан българ на не знаеме какво. На същото не знаеме какво в горната част присъдихме на слада. На по-тънко калемче, пък това е по-дебело. Той ранния българ е доста мощен в развитие. А това, че вътре се... не му пречи. Не му пречи. По-скоро гледаш в срезовете да не влиза много от това, нали? Ти съвсем елегантно ги правиш тия свъчки. Кажи бе, Слада. По-силно го кажи. Искаш да си измиеш ръцете? Да. Ами е там по стълбичката. Ще зададат стълбичката. Се качи по стълбичката да се измиеш. Тя може и сама стига от стълбичката. А го правиш правя на с две- една трета и на средата горе. Горе-долу, да. Горе-долу то на око. Важното е да има някакво зацепване, да се пресрещнат и да има някакво зацепване. Тия не съм ги подбрал съвсем добре, но пак има зацепване. И от другата страна гледаш дали са се зацепили. Зацепили се, нищо, че не са засрещнати. И изравняваш по едната страна само. По едната, да. По едната зацепваш, докато се припокрият горе-долу. И после увиваш. И това е. И това е. Започваш от основата с един оборот, за да не разместиш калема да се залепи. И после вече увиваш, притискаш. Това се е развило ли? Като се развило, това ще е проблем. Колко време го развиваш? Ами, отпуска се, когато забележиш, че визуално е станало по-тънко от другото. Иначе не се пипа. И после пак се навива веднага може и с нов изолирбан. Това като е на разстояние, притискам го преди да го увия, за да е прибрано. Горната част. За да затвори към За да затвори, долната. да. Притискам го и го увивам. То подлежи, нали? Ето тук прикалих с натягането. Притискам го и тогава го увивам, разбираш? Да. За да по възможност да прибере. Ето. Да, разбрах. Притискам го и го увивам. Притискам го Да, ясно. и го увивам и то прибира. И 2-3 оборота връщам, без толкова натягане, за да залепи и го режа. Ясно. Когато надебели отгоре и отдолу и го пренавивам, изолирбанта трябва да тръгне от надебеленото до надебеленото. Еми да. За да може вътре да си стане равно. Ако остане забравен от тебе калем, тук много тънък, тук дебело и тук дебело, задължително се шинира. Привързва се едно колче към основата и се шинира, а горе е израсло много, за да не го щупи вятъра. Иначе тук като е слабо, ще го щупи вятъра. Ясно. Затова забиваш колче, ако е близо до земята, ако е далече от земята, привързва се на две места към стеблото клон, към който клон, шина, го привързваш леко горе, за да не го щупи вятъра. Да. Това е много важно за слаби места. Нали? Добре, то би трябвало да надебеле от тази страна в рамките на тази година. О, да. Привързвам го и на зимата, през Това зимата не е толкова махам. за лозичките ти говоря, колкото за дървесата. На втората година не трябва да има изолирбан. Нали? Да. Така го. Добре. Сега само пак да ми кажеш, на ябълка слагам ябълка, круша и дюля. На круша е предимно круша е предимно круша. На джанка слагам джанка, слива. Параскова кайсия става. Бадем. Параскова кайсия, бадем.
А кое беше? Значи крушата можеше да издържи колко различни сорта? Кое държи повече различни сортове? Крушата и ябълката носят. 2-3 сорта може да им сложиш различни. Да. А джанката? Джанката обикновено не храни различни неща. Храни 2-3 сорта джанки. Но примерно А 2-3 сорта сливи? Да, може. Тоест трябва да са от един вид тия, Да. дето присаждаш. Да. За да не избяга в едната посока това, което храни. Много пъти съм правил за пример джанка и кайсия успоредно. Да. Правил съм малко калемче, малко клонче джанка, голямо клонче кайсия. Вече развило се. Имам кайсия, слагам джанка, тръгва да храни джанката. Не ще да храни джанка и кайсия. То е едно и също. А колко сорта препоръчваш на едно дърво? Максимум 2. Максимум Не ти 2. трябват много, да. Да, разбрах. Без проблеми може и 3 и 4. Да, Но като правило ти казвам по 2. добре. А за лозата може ли 2 сорта на един корен? Може, без проблеми. Не, Без проблеми. Добре, окей. Лозата, тя има много голяма растежна сила, няма проблеми. И обязателно се чисти. Първо тия пъпки ги с ръка или с нощ ги махаш още от сега, за да не подкарва от тях. И после като вземе да подкарва от начало, чистиш. Чисти се, да кажем, до юни-юли. Ако тия калеми виждаш, че изсъхнат, не подкарат, оставяш да расте, за да може да фотосинтезира. Нали? Да кажем юни-юли, оставяш да се растат избилите, за да може да расте. Това е в случай, че не подкарат тия калеми. Характерното е, че в тази пъпка има заложена и спяща, възстановяваща. Има и спяща, да. Има го при мен много разпространен номера, подкарва един филис, една педия, 30 см, силно слънце го изсуши. Не се премахва, след това избива втори път. Ясно. Той има и тук заложена две спяща, спящи има от двете При страни. мен е редовния номер е да се хване калем на второто подкарване. Първото подкарване изсъхва и после втори път подкарва. Тоест не го пипаш до юли. Да, но се чисти другите. Другите ги чисти. Сега. И юли месец, ако ти е изсъхнат, то визуално се вижда, че изсъхнат, самите пръчки изсъхнат. Да. Ако самите пръчки изсъхнат, тогава да оставаш. фотосинтезира. Да. Добре. Сега тук ще сложим ли замазка на лозата не се слага замазка. Тук и тук не на се слага. На дърветата се слага, на лозата не. Разбрах. Тя лозата проплаква от горе. Добре, окей. Да, само при лозата е една. Да. Лозата на една. И това е. То философиите на този метод е да го направиш на време, като сезон да спазиш. За лозата времето е когато е проплакала. Сега е малко рано, но не е фатално. За лозата сезона е когато проплаче. Тя ще проплаче до седмица. И ако плаче изобилно, оставяше единия ден да се изплаче. Нали? Буквално като теч. Да. Ако е изобилно плачене точно в момента, когато го правиш отреза, оставяш един ден да се изплаче, на другия ден слагаш калем. Ясно. Добре. Добре. Ето тук има още нещо.